Има причина България да е най-бедната държава в Европейския съюз. Пожелавам някой да отиде в Саудитска Арабия и им каже: сега, вие мили хора, спирате да си купаете нефта, защото ние ще сме много устойчиви. Всъщност Китай върви по най-правилния път за това да стане най-зелената икономика. Най-вероятно ще стане най-зелената икономика, защото най-голямата грешка е да се казва, че въглищата се противопоставят на друга мощност. Това е най-големият абсурд. Първо, не знам колко хора от вас сте виждали въглища като такива. Ако ги питнете, нищо няма да стане. Нищо, че са ни най-мръсните и така нататък. Между другото, страшно зареждаше патоса, който наблюдавам последните 30 години. Ние имаме някакъв страхотен сектор и излиза някой: хайде да си го разрушиме, защото нали, сега казаха така навън, че ще стане и ние сме готови. Няма значение, че ние в задния двор, няма значение, че носи устойчивост, стабилност и така нататък. Всички искаме да живеем по-чисто, по-приятно и по-добре. Има причина България да е най-бедната държава в Европейския съюз. И тази причина завършва с това, че винаги сме склонни да се разрушаваме сектори. Между другото, когато са създадени въглищните централи, приблизително 20 години по-късно се създава и АЕЦ. Така че не сме го измислили сега. АЕЦ в момента носи 2 гигавата, въглищата носят приблизително 3, всичките 3 кружки светят от 5, не 2 в момента, даже малко повече. Както и да е, защо казах дали сте пипали въглища? Не е проблема с самия ресурс. Това дали ще ви кажат злато, литий, платина или каквото и да е, когато е някъде в недрата на нашата си България, това има стойност. Безусловно е, че въглищата имат стойност. Проблема къде идва? Създава се абсолютно целенасочена една теза, която е въглища е равно на мръсно. Мръсното се получава, когато се изгарят по определен начин и когато пускат нещо в атмосферата. Факт. Сега, нашата система изглежда последния начин. Има един огромен регион, който зависи безусловно от въглищата, и това е Стара Загора. Частично Кюстендил, частично Перник. Кюстендил и Перник дори няма да пострадат и систематично няма да има проблем. Сега си представете нашите майки и бащи и техните майки и бащи и размера на инвестиции. Това е вярно, че системата е била създадена така, че да носи между 10 до 12 гигавата товар, но в момента, поради това, че си разрушаваме сами системите, тя не може да носи този товар. Обаче, най-голямата стойност като пари отвъд въглищата се намира в Стара Загора. И това е свързаността. Тоест там има една мрежа, която не трябва да умира. И сега един много простичък въпрос. Сериозно ли си мислиме, че може да измислим това нещо, което в рамките на 3 години побра на всички ни живота ни в джоба, и компютъра вътре е няколко стотин пъти по-мощен от компютъра на Apple, с който се е кацало на Луната, но не може да измислим начин на изгаряне и съхранение или превръщане в друг химичен елемент на ресурс, който се произвежда от въглероден диоксид. Сериозно ли го вярвате това нещо? И технологично, ако искаме да навлезем в тези детайли, ще бъде ясно и сред публиката има хора, които са наясно, че това е възможно. И още нещо. В безкрайна близост вътре са 2 американски централи, но инициативата от тяхна страна няма да дойде, защото тяхната инвестиция е изплатена. Има една държавна централа в Стара Загора и едно държавно предприятие, което всичко взето общо като възможност, инвестиционен капацитет и така нататък, естествено, че може да има решение, което не е в противовес на зеленото. Всъщност, най-накрая в Германия започнаха да се светкат нещо много простичко. Зелената енергия ще е тази, която ще плаща на по-мръсната енергия, било то газ, въглища или каквото и да е, за да може да се балансира, за да може да е устойчива. И със същия успех пожелавам някой да отиде в Саудитска Арабия или, както беше споменато в щатите, им каже: сега, вие мили хора, спирате да си купаете нефта, защото ние ще сме много устойчиви. Каза се нещо и за Китай, което е важно, и с това нещо ще приключа. Всъщност Китай върви по най-правилния път за това да стане най-зелената икономика. Най-вероятно ще стане най-зелената икономика, защото сега ще използват най-мръсния си ресурс по възможно най-агресивния начин, било то и със съответни филтри, мерки и така нататък, за да има по-малко замърсяване. Ще съберат ресурса и след това ще направят
подходящите решения за това този ресурс плавно да излезе от пазара. И хайде и ние да почнем да си планираме нещата така, че да живеем по-добре, защото за да може да мине тази трансформация, не трябваше да губим 2-3 години в празни приказки относно план за възстановяване, устойчивост и така нататък. Приключвам. Защо цените в Румъния и Гърция са по-ниски? Защото в рамките на последната година те инвестираха успоредно по 3 милиарда евро в тяхната трансформация енергийна. Ние се карахме кой ще извади фактура от ЧЕЗ и кой е откраднал някакви пари и така нататък. Така че харесаха ми резултатите в началото, за да се запазят.